Здравейте! Днешното видео е вдъхновено от есента и прекрасните й цветове. Исках да направя нежен, женствен грим в топли цветове и много блясък. Това определено не е дневен грим, но пък ако ви харесва цветовата комбинация, можете да пропуснете някои стъпки накрая и да го промените така, че да е по-семпъл и да става за през деня. Ако ви харесва и искате да видите как го направих, останете с мен! Ще използвам малко от тези кремообразни сенки в златисто и ще ги нанеса в началото на окото, само където искам гримът да е най-светъл. За останалата част на окото за основа ще използвам тези кремообразни сенки в перлен бронзов нюанс. Те ще направят гримът по-издръжлив, а и цветовете ще бъдат по-наситени и ярки. Нанасям ги и под окото, тъй като там също ще слагаме сенки след това. За вътрешните ъгли на очите ще използвам тези перлени сенки в златисто. И вижте колко наситен изглежда цвета им заради основата, която нанесохме отдолу. В средата на окото ще нанеса оранжеви сенки. Започвам с тези светли прасковени, а след това ще добавя и малко по-тъмно оранжеви сенки. Отново перлената бронзова основа отдолу прави сенките да изглеждат леко блестящи, а и цветовете се комбинират много добре. В края на окото и сгъвката нанасям от тези матови кафяви сенки. Използвам плоска четка за нанасянето на цвета, а за самото преливане ще използвам мека четка. Гъвката на очите над кафявите сенки използвах и малко от оранжевите, защото исках да се преливат плавно и оранжевото да се показва леко над сгъвката. Мисля, че изглежда много добре по този начин. Сложих малко от оранжевите сенки и под окото. Ако искате, можете да спрете до тук, като само нанесете спирала и този грим би бил подходящ за ежедневието. Не е прекалено тъмен или тежък, цветовете се комбинират много добре и просто лъхат на есен. За да улесня преливането, използвах и малко от този телесен цвят сенки. Те са почти матирани и имат само съвсем малко блестящи частички. Точно под извивката на вежите реших да добавя съвсем малко от перлените златисти сенки. Това, разбира се, не е задължителна стъпка, но мисля, че за вечерен грим стои много хубаво. След което очертах очите с този блестящ кафяв молив. Не е нужно да сте прецизни, защото след това ще го размажем. Ако искате, можете да пропуснете тази стъпка като цяло или пък да използвате черен молив или очна линия, каквото имате вкъщи. Ще затъмня външния ъгъл на очите с още малко от кафявите сенки. А за средата на окото ще използвам малко от този разкошен пигмент. Не знам как точно да опиша цвета, той е смесица от розово, корал, оранжево с златисто меден блясък. Уникален цвят, който мисля, че се комбинира прекрасно с цветовете на този грим. Ако нямате такъв цвят пигмент, не се притеснявайте, можете да ползвате друг цвят, златисто, бронзово или каквото имате вкъщи. Можете въобще да пропуснете тази стъпка. След това ще извия миглите, ще очертая горния клепач с очна линия и ще нанеса спирала. За този грим исках очната линия да е малко по-дебела и драматична,
но вие можете да я нанесете както най-добре подхожда на вашите очи. Ето така изглежда гримът без изкуствени мигли. Можете да спрете до тук, ако желаете. Аз обаче реших да сложа и изкуствени мигли. Тук оцветявам основата им с черна очна линия. Това е много добър трик за прикриването им, защото като ги залепим после, очната линия има матиран завършек и основата на миглите няма да се забелязва толкова. И това е последната стъпка за очите. Преминаваме към лицето. За устните използвах ето това червило в бежов, телесен нюанс, като в средата на устните сложих малко от златистите сенки, които ползвах за очите, и след това отгоре нанесох малко от този глянц в коралов цвят. Използвах и бронзираща пудра, за да затопля цвета на лицето. А за руж върху скулите реших да експериментирам, като нанеса малко от тези светло-прасковени сенки, които ползвах и върху очите. За допълнителен блясък на горната част на скулите нанесах и малко от златистите сенки, които също ползвах върху очите. И така изглежда завършеният грим. Надявам се да ви харесва. За списък с всички използвани продукти в това видео посетете блогът ми. Под видеото ще сложа и линк към него. Не забравяйте да се абонирате към каналът ми, за да виждате първи кога качвам нови клипове, както и да харесате Facebook страницата ми, където можем да си споделяме и коментираме всичко, което ни вълнува, продукти, гримове, прически, маникюри и така нататък. Благодаря ви! Можете да ме намерите и в Twitter. И това е! До скоро! Чао от мен!